Здравейте хора! В това видео ще говоря за един много неприятен проблем, който е огромен тук в България, а именно проблемът за боклукът. Няма да говоря за акции за чистене, за почистване и така нататък, а по-скоро искам да разбера откъде всъщност идва този проблем и защо е толкова голям в България. Сега ще ви покажа как изглеждаше вчера паркът Авеню в град Хасково. Това е един много хубав квартален парк, който е поддържан от общината и почти всеки ден го чистят. Но вчера положението там беше доста неприятно, толкова неприятно, че не успях дори да поседя с децата си там. Затова сега ще ви го покажа и после ще продължа. Боклуците. Така, сега видяхте за какво става въпрос. Боклуците са под пейките, в пясъчника, на самата площадка, но не и в кошчетата, които там са 4 или 5 на брой. Едното кошче е припълнено и около него долу има боклуци, а другите 3 са празни. Много ми е чудно, защо, като се припълни единия кош, не се отива до другия кош, не се хвърлят боклуците там. Те са само на 2-3 метра един от друг. Не знам на какво се дължи това, на възпитание най-вече. Едва ли някой е толкова мързелив, че да го мързи да направи 2-3 крачки до другия кош. Защо бе хора под пейката? Както казах, кошчетата са точно там, много са близки. То направо можеш да се просегнеш и както се седиш на пейката, да хвърлиш в коша. Но защо хвърляте боклука под пейката, а не в самият кош? Много ми е чудно наистина защо го правят хората това. Там в този парк се събират доста тинейджери, съм виждала, майки с малки деца ходят. Наистина парка е доста популярен и много хора го посещават. Може би някои си мислят, че задължението за почистване е на някой друг, например, на чистачките от общината, да отидат и да им сметат, но както виждате, това не се е случило този ден. И на другия ден, приятно ли ви е на вас, ако отидете пак в този парк, да седнете в тези боклуци? Защото на мен лично не ми беше приятно и не го направих. Имаше боклуци на самата пейка, там между дъските. Доста неприятно. Някой си беше зарязал обяда или вечерята на една пейка. Страшно грозна картина. Не знам, наистина, ако някой може да отговори на тези въпроси, моля ви, коментирайте, отговорете, защото проблемът е по-голям от този просто да отидеш и да изчистиш. Аз също имам личен опит от това. Бях отишла с група доброволци и изчистихме едно малко междублоково пространство. За съжаление, на другия ден, точно на другия ден, някой беше отишъл и изсипал
една кофа с буклук. Дето се казва, нали, има една българска цинична поговорка: направил каквото направил, наметеното. Защо бе, хора? Наистина, защо го правите? Смисъл, да, ще кажете ниска култура, не знам какво си, ама чак ли пък толкова ниска и ограничена култура да е? Не знам. И честно казано, виждала съм всякакви хора да вървят и да се хвърлят боклуците, от тинейджери до средна възраст, дори и възрастни баби съм виждала да хвърлят боклук до коша, вместо в коша. Моля ви се, коментирайте, отговорете и нека заедно да стигнем до някакъв отговор на въпросът защо толкова се мърси и защо хората предпочитат да се хвърлят боклука навън, в краката, да замърсят, вместо да го хвърлят в кошовете. И то не е да няма кошове. Навсякъде в града има кошове. Както видяхте в парка на клипчето, снимах поне 4 коша. 3 от тях празни, един препълнен с боклуци отстрани. Аз не го разбирам това. Ако някой разбира, моля ви, коментирайте.